България трябва да подпише нов договор с Русия заради оборудването на АЕЦ Белене, съобщи министърът на енергетиката Теменушка Петкова. Тя обясни, че до края на годината и двата ядрени реактора, които бяха произведени от руска страна, ще бъдат доставени у нас, но все още нямаме договор за консервация на това оборудване. Именно консервацията и доставката на оборудването са били тема на разговорите между представители на Росатом и премиера Бойко Борисов. Енергийни Министър обясни, че не се изключва и възможността Русия да бъде привлечена за инвеститор в централата, макар конкретни разговори в тази посока да не са водени с руската страна. До момента България е изплатила над 3 милиарда лева за доставката на оборудване за АЕЦ Белене. Според последните планове, проектът за втора атомна централа у нас може да се реализира от частен инвеститор. В Енергийното министерство очакват финалния доклад на Българската академия на науките за развитието на проекта за ядрената централа. Именно в него ще бъде включен и анализът на счетоводните данни за разходите по централата. Имаме готовност в много кратък срок да осъществим отделянето на активите и пасивите, допълните менушка Петкова, и уточни, че се очаква финалният доклад на Бан, за да се пристъпи и към това действие.